Пас към Миленки Карин. Отключително грубо влизане. Ето това вече ще е много лошо. Много лошо ще стане нов червен картон и този път футболистите на Аждот ще си го понесат. Определено прекалиха с... Почнаха да се покрият феновете на ЦСКА, излезаха на стадиона, което означава много лоши новини за тези на Аждот. Ето, това не трябваше да става. Футболистите на Аждот сега бягат от тези на ЦСКА и феновете. Абсолютно сами си провокираха това поведение. Феновете на ЦСКА са на стадиона. Влезнаха да се саморазправят червените фенове. Побегнаха като изплашени футболистите на Аждот. Изключителна драма се случва тук на стадион на Българска армия. Аждот победи ЦСКА с 1-0. Феновете продължават да гонят футболистите на Аждот. Те бягат по всякакъв начин.